Здравейте хора, аз съм Александър, разбивача долна черта 243. Днес ще ви покажа как да си направите профил в Roblox. Така, за да го направите, сега съм си профила, така. За да го направите, може и на компютър да се направи, може и на телефон, затова ще ви покажа на телефона. Сега, ако изтеглите на телефона на Android, както съм сега с него, с такъв телефон, отдолу, като влезнете, ще ви излезне едно бяло логин и син клуб. Така, натискате синьото и тук ви излиза как да си направите. Първо си пишете годините. И на колко да сте, може да сте до 30 годишна възраст, може да сте. Не е проблем. Затова няма какво да стане. Сега. После си пишете името, което искате да сте. Аз, например, ще напиша Алсет 156. Така, паролата ви си измисляте, може да е всякаква, но трябва да е или 8 или над 8. Така, сега ще си напишеш паролата, но за малко ще го спра. Така вече написах, после си избирате който и пол да сте, момиче или момче, пак става. Аз натискам момче. Сега малко ще почакате. Може да си го запазите, аз мисля да си го запазя. Така. Сега вече си направихте профил и това беше за сега. Ще има и втора част да си направите скин. Затова за сега довиждане.